Три месеца отне ремонта на националния стадион. Тревното покритие е цяло сменено на стойност 300 000 лева без ДДС, а таблото е около 400 000 лева. Цената е много добра, за която се извърши ремонта, за още около 200 000 лева бяха оправени пътеводите, поливната инсталация, дилатационните фуги, които да спрат течовете, нали, на атлетическата писта. Инвестиционната програма на Министерството на спорта не приключва с ремонта на стадион Васил Левски, допълни Кралев. Продължаваме с зала София, която поръчката за обществената поръчка е приключила за избор на изпълнител на ремонтните дейности. Те ще бъдат за около 1 милион лева, ще приключат за около 100 дни пред подписване на договор сме. Приключили са процедурите с подготвяне на поръчките зала фестивална и зимния дворец. Направено е обследване, проектиране, сметнати са касета, така че за зала фестивална поръчката ще бъде пусната може би следващата седмица. За зимния дворец не трябва още малко подготовка, като прогнозните срокове за ремонт са за зала фестивална между 4 и 6 месеца, но пак зависи дали някой няма да обжалва съответно поръчките след като бъдат обявени и спечелени. За зимния дворец ще бъде около година. По предварителни разчети ремонтът на зимния дворец ще е на стоеност 30 милиона лева, а за зала фестивална са предвидени около 4 милиона лева.